Ето най-важното от изминалите часове. Православните християни посрещнаха светлия празник Възкресение Христово. Пасхалното богослужение в Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски беше водено от врачанския митрополит Григорий в съслужение с мелнишкия епископ Герасим. Как премина празничната служба за втора поредна година в условията на пандемична обстановка, ще разберем сега от Татяна Йорданова, която включваме на живо. Христос Воскресе! Воистина Воскресе, Жоро, честито Възкресение Христово и на всички, които в момента ни гледат. Както и ти казва в самото начало, това е празникът на празниците, може би деня, в който надеждите са най-силни и най-близо до Господ. Много хора посрещнаха днешния ден под открито небе, пред храмовете в своите градове, а тук, както и ти каза, пред Александър Невски, врачанският митрополит Григорий възвести Христовото Възкресение. Именно той беше българският представител, който прие благодатният огън в Йерусалим. Огънят беше посрещнат от негово светейшество патриарх Неофит и беше раздаден на всички епархии на Българската православна църква. Така хората от всички краища на страната успяха да вземат частица от този благодатен огън и да го отнесат в домовете си. Този благодатен огън е една надежда. Надежда за какво? Чуйте какво записаха колегите ни репортери в тази нощ. Честито Възкресение Христово! Христос Воскресе! Посрещаме с смирение, с вяра за по-добре бъдеще. Трябва да си вземем поука от миналата година и се надявам тази година хората да станат малко по-добри, защото май забравихме да бъдем човеци, а това най-важното. Да сме живи и здрави, да сме по-смирени, да сме по-добри, да си помагаме. Да бъдем човечни преди всичко. Всичко останало е без значение. Пожелавам здраве на всички и нека бъдем малко по-смирени. Най-вече здраве, здраве и късмети пожелаваме за всички близки. Най-важното всички да сме здрави и всичко хубаво на всички семейства по България и по света. Да сме добри и да си помагаме. Българската национална телевизия тази нощ даде шанс на всички, които желаят да проследят богослужението на живо. А днес в 10:55 пряко от Света неделя БНТ 1 ще излъчи празничното богослужение за второто възкресение. Иначе и тази година, Жоро, празникът мина по знака на пандемията. Репортерите, които бяха около храмовете, казват, че са се спазвали всички противоепидемични мерки. Имало е уредници, които са следели за това. Но така вие видяхте, че най-голямото желание, най-голямата надежда на хората е за здраве. Така че аз лично пожелавам за следващият Великден да сме забравили думата пандемия. Благодаря ти, Татяна Йорданова, наживо за празничната възкресна служба. С Възкресение Христово се поздравиха и в Гърция. Заради вечерния час това се случи в 21, а не по традиция в полунощ. Повечето литургии се отслужват на открито. Тържествено и в присъствието на вярващи, за разлика от миналата година, посрещнаха празника и в Русия. По традиция, патриархът на Москва и цяла Русия, Кирил, оглави пасхалното богослужение в московския храм Христос Спасител. Патриархът изрази радостта си, че литургията се отслужва в присъствието на вярващи и пожела скоро пандемията да приключи. В църквата беше и руският президент Владимир Путин. Премиерът в оставка Бойко Борисов поздрави във Фейсбук българите по повод Великден. Христовото възкресение е най-великото събитие в историята на християнството, пише Борисов, и допълва, че днес е време за обединение и време за решение. Няма трудност, която да не можем да преодолеем. Поглед сега към коронакризата. 466 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 7086 теста. Положителни са под 7% от направените проби. 6790 души се лекуват в болници. 5755 пък са поставените ваксини за последното денонощие. Общо вакцинирани българи с втора доза са 215 074.
Социалното недоволство от COVID-мерките расте. В белгийската столица, Брюксел, се стигна до сблъсъци между полиция и протестиращи. Хиляди се събраха в един от парковете в града в разрез с изискванията на властта. Инициативата, организирана през социалните мрежи, е повторение на тази от 1 април, когато отново се стигна до напрежение. Служителите на реда използваха водни струи и сълзотворен газ, за да разпръснат множеството. От 8 май в Белгия се предвижда облекчаване на ограниченията. Подобни протести имаше тази нощ в Швеция и Финландия, където мерките са сравнително леки. За втора поредна година Великденската трапеза е най-скъпа в Русе, според системата за агропазарна информация. Традиционните продукти за празника струват над 100 лева за 4-членно семейство. Доскоро русенци предпочитаха да пазаруват агнешко и козунак от съседния румънски град Гюргево, защото там е по-евтино. Сергиите на фермерския пазар в Гюргево са отрупани с прясно месо и зеленчуци. На търговците дори не се налага да рекламират стоката си, защото румънците не се пазарят и купуват по цели агнета за празника. За разлика от други години обаче, българска реч почти не се чува. Заради коронавируса рядко идват вече българи. Само ако се връщат от път, от командировка минават и си вземат агнешко, но малко, килограм-два, не е както преди. Килограм агнешко в Гюргево се предлага за 12 лева, докато в Русе цената започва от 17 лева. Защо е толкова евтино агнешкото при вас? Защото има много производители. Моето месо е директно от ферма край Туча. Агнешкото излиза още по-насметка, ако се купи направо от обора, казва Росен Ганчев, който е единственият българин на пазара в Гюргево. Си купувам по-ефтино от производителите. На 10 лева си купувам агнешко. Директно тук от най-близкото село, Слобазия. Българите предпочитат и румънския козунак, който излиза по-малко от 5 лева. Единствено яйцата са по-скъпи, отколкото у нас. Бройката е 60 стотинки. А на пазара няма човек без маска, защото и глобите са солени. Тук има по-голям контрол. Полицията минава, наблюдава. Дори и цивилна полиция има, която ходи да следи за маските. В страната продължава да действа вечерен час, но ще бъде отменен за нощта на Възкресение. И още един любопитен поглед към празника – кукерски фестивал на връх Великден в разложкото село Елешница. Заради пандемията тази година фестивалът се проведе по малко по-различен начин. Как ще разберем сега от Станислава Николова, която е на пряката ни линия, в готовност да започне кукерския фестивал в разложко. Станислава, Христос Воскресе! Добро утро, Жоро. Воистина Воскресе. Да, точно така ние се намираме в разложкото село Елешница, където от десетки години насам, точно на Великден, се провежда уникалния кукерски фестивал. Тази година, за жалост, той ще се проведе по малко по-различен начин заради пандемията от коронавирус. Ще продължи само един час и кукерите ще обиколят само няколко махали. Днес с нас двама от кукерите, които днес ще дефилират. Добро утро. Добро утро. Може ли първо да се представиш и да кажеш от колко години се обличаш като кукер? Казал се Питър Стамбиров, от 89-та година, вече 32 години се правя, без прекъсване. А кое те кара да продължиш? Еми, ме е рака и да може да запалиме малките деца да продължат традицията. С нас виждаме днес, че имаш и помощник. Добро утро. Йордан, Христос Воскресе първо. Ти всъщност помагаш на кукера да се облече. Да, защо? Сам не може ли? Еми да, доста са тежки облеклата. Трябва да се помогне тук от друг човек да се облече. Колко тежи горе-долу един костюм? Приблизително 40-50 кг с звънците. А колко време отнема обличането му? 5-10 минути. С какво този костюм? Елешничкия костюм е по-различен от костюмите, примерно в Разлог Симитли? Не е по-различен, всички са еднакви. Разлог Симитли, костюмите са едни и същи. Традиции са... Добре. Ами тогава ви пожелавам весело изкарване днес. Колеги, това беше всичко тук. Ние ще останем, за да се насладим на уникалния кукерски фестивал. Благодаря ти, Станислава Николова, с желанието да се включи в този кукерски фестивал в Елешница днес. Ще завършим с една светска новина. Принцеса Шарлът става на 6 годинки. Родителите и херцозите на Кеймбридж, Катрин и Уилям, спазиха традицията и пуснаха снимки на рожденичката. На нея Шарлът е широко усмихната и с пусната коса. Фотографията е правена от майка и Кейт в дома им в Норфолк. Принцесата е второто дете на Кейт и Уилям. Шарлът има по-голям брат Джордж и по-малък Луи. Тя е четвъртата по ред за наследяване на короната след дядо си Чарлз, баща си Уилям и по-големия си брат.
А още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. Какво ще бъде времето в празничния ден, ще разберем сега от Христина Балинска.